тука, а не тука. Ужаста! Така. Днеска времето хубаво. Няма дъжд да вали или дъжд ще вали. Защото ако няма дъжд да вали, дъжд ще вали, когато времето ни е хубаво, разбираш, за няма нищо облаците са се събрали са там над парламента, облаците, хората и те там отиват, разбираш, и времето променим правителството, всичко събаряме, сменим, ще оправим работа. Спортните новини крайно не ме интересува, защото съм, гледай, направил сам спорт и половина рейш, за няма нищо цялата работа. Опа. Времето обаче, бъдейки Колю Станкулов, аз съм Колю Станкулов и съм се обадил. Обадил съм се на там, където настроива времето. Обадил съм се там, където го настроива да идва лято, защото зимата не е добре. Зимата е студено, пратил съм график, разбираш, и график сме изпратили тук, нашите такова, сме изпратили, за кого въртят из ръцете си. Пратили сме график за времето, разбираш, идва Коледа и на 28 и 29 пролет, на нова година средна работа, есенно и от 1 януари лято. Обадил съм се, почва да е лято, разбираш, слънчака е резервиран вече, всичко е фул макс, стъпчи са по покрива, на покрива, за покрива, заедно тема плажа, хората живеят, спят. Пътната обстановка е особена. Особена е като времето, като мене, като хората, всичко стана особено. Всичко особено, разбираш. Пътната обстановка се състои от кереч, кал, асфалт, цимент, бетон и на магистрала, която скоро ще е готова. Дойде времето на банкета. Оле! Дойде времето на леля ти, на баба ти, на свекърва ти, на колешката ти. Те пуши и приказвай. Дойде времето. Дойде времето на черната рокия чурпогащика, дойде времето на салатата и плешката пържова. За няма нищо, цял декември всичко е банкет, разбираш. Като ти казвам, всичко е банкет, даже и работа е банкет, живота е банкет, всичко е банкет. И зато и тъй съм ви казал, от 1 януари почва лято. Там летен банкет. С лятна пържола, с лятна пълнолетни гащи и на слънчака. Оттам вече почва друг зименен банкет, зиме лято. Ще направим, аз съм се обадил и на правителството защото нали, земята е плоска, от другата страна има настройки, където правителството правят. Съм се обадил за 3-дневна работна седмица, 4 дена да си почиваме. От тези 4 дена задължително трябва да дадат ваучер за море, планина, за океан, за Kaufland, за Lidl, за за AluBG, за ABBBG, за Samsung.com и т.н. Да може да си купуваш, да си харчиш, да става работа. И там съм се обадил. Да. Ти каза ли subscribe, кое е торба? Да, subscribe, да, последвайте ма в kefche.com, да. Ко почнах да снимам, ко прикавам, нормална работа, бяй от тук там, лайф вари. Айде!